Анунаките – загадъчна цивилизация от древното минало, която предизвиква любопитство и спекулации относно потенциалното й завръщане на Земята. Защо да се завърнат след хилядолетия отсъствие? Различни теории се опитват да хвърлят светлина върху мотивите им. Една от тях се върти около златото, бляскавият метал, който пленява човечеството от векове. Интересът на анунаките към златото обаче надхвърля естетическата му стойност. Според някои тълкования, златото им било необходимо не за украса, а като важен елемент за спасяването на родната им планета Нибиру. В древността анунаките са играли важна роля в зората на човешката цивилизация. Те конструират човешкия вид, за да служи като работна сила. В древните текстове се разказва за това как ние, хората, сме били създадени като работническа раса. Но с течение на времето, анунаките си отишли, оставяйки след себе си вида, за чието създаване са отговорни. Възникват предположения, че те може да се върнат, за да коригират или подобрят някои аспекти на човешката ДНК, един вид генетична корекция. Интересно е, че запознати твърдят, че анунаките никога не са си тръгвали. Възможно е те да са останали сред нас, като са оказвали незабележимо влияние върху развитието на човечеството, скрити в сенките. Тези твърдения очертават картина на трайно, тайно присъствие, което продължава да определя човешките дела. Що се отнася до небесните знаци и възможните индикатори за тяхното завръщане, в близост до планетата Земя са наблюдавани комети с името Исон и Енке. Някои теоретици разглеждат тези комети като символи, подсказващи за завръщането на анунаките. В хипотетичния случай на тяхното завръщане, потенциалните резултати са спекулативни. Дали това ще доведе до конфликт, чието бойно поле ще бъде Земята? Може ли това да доведе до пренасене на хората на Нибиру, за да служат отново? Какъв е потенциалът това да даде възможност за мирно съжителство и сътрудничество? Само времето ще отговори правилно на загадката, а човечеството трябва да е готово за каквато и да е била съдба, свързана с завръщането на анунаките. Трябва да бъдем внимателни, защото завръщането им може да разкрие тайните на древното ни минало и да определи съдбата на нашето бъдеще. Пътешествието ни започва в древната земя Шумер, днешен Южен Ирак, където преди повече от 5000 години процъфтява общество с изпреварващи времето си постижения. Шумерите са били пионери в писмеността, математиката и астрономията, а също така са съхранили богат набор от митове и легенди. Тези истории разказват за същества с необикновени сили и мъдрост – анунаки. Културата на шумерите била дълбоко преплетена с тези божествени същества. В тяхна чест били издигнати храмове, сложни дърворезби изобразявали ликовете им, а на плочки се разказвали истории за делата им. Анунаките били изобразявани като фигури, по-големи от живота, понякога с крила, което подчертавало техния небесен произход. В древните месопотамски митове анунаките са представени не като небесни божества, а като напреднали извънземни същества от Нибиру. Тези древни разкази анунаките играят различни роли, като една от значимите е, че са наши създатели. Те създават човечеството като работна сила, която се труди за да облегчи времето на боговете. От съществено значение е обаче да се избягва прекомерното опростяване и категоризирането на всички анунаки като злонамерени или хладнокръвни. Подобно на нас, те притежават индивидуалност, мотиви и личности. Съвременните теоретици, опирайки се на древната митология, предлагат интригуващи мотиви за действията на анунаките. Зекарая Сичин, известен теоретик на древните астронавти, изказва предположението, че посещението на анунаките на Земята е продиктувано от остра нужда, спасението на тяхната родна планета Нибиру. Тълкованията на Сичин хвърлят светлина върху първоначалната мотивация на анунаките да създадат човечеството, която е била основно практична. Те са имали нужда от работна ръка, която да извлича ценни ресурси, по-специално злато, от Земята. С течение на времето, анунаките се превърнали в богове, които оказали влияние върху човешката цивилизация, като създали системи за управление, право и духовност. Изключително важно е обаче да се признае, че не всички анунаки са споделяли тези настроения, което е довело до божествени конфликти и борби за власт, отразяващи различни аспекти на човешката природа.
Според древните шумерски свидетелства, знанията за далечното минало са получени от ученията и писанията на анунаките. Но какво е предизвикало тяхното отпътуване от земята? Какви са били събитията след падането на Вавилон? Изследванията сочат катаклизъм, вероятно гражданска война между клановете на Енки и Енлил, подстрекавано от Иштар и Мардук, които в крайна сметка довеждат до заминаването на всички анунаки от земята. Забележително е, че град Вавилон избягва ядрено нападение и процъфтява под властта на Мардук. Впоследствие всички вавилонски царе били задължени да се покланят на Мардук, което затвърдило неговото влияние. По-късно култът към Мардук е заменен от този към бог Син, организиран от върховната жрица на Сина, което довежда до падането на Вавилон. В произведението на Закарая Сичин краят на дните се предполага, че анунаките са напуснали земята на две групи. Кланът на Енлил се тръгва пръв след поражението на Мардук във втората пирамидална война, а по-обширното изселване се случва след завладяването на Вавилон. Отпътуването на анунаките бележи значителен етап за човечеството. Изведнъж то се оказало в ролята на самоуправляващо се и се сблъскало с задачата да се ориентира в сложните проблеми на цивилизацията, без пряко ръководство на своите небесни наставници. Този преход, макар и труден, предоставя възможности за растеж и развитие. Влиянието на анунаките, макар и вече да не присъства физически, продължава да прониква в човешката цивилизация. Техните учения, напътствия и установени системи продължили да оформят обществата, културите и просвещението, което е свидетелство за дълбокото им влияние върху човешката история. Един от интригуващите въпроси е възможността за завръщането на анунаките. Древните текстове, богати на разкази за влиянието им върху ранната човешка цивилизация, мълчат за спецификата на тяхното заминаване. Това мълчание потиква към спекулации дали тяхното заминаване не е било временно отстъпление, позволяващо на човечеството да се развива самостоятелно. Възможно ли е те да се завърнат, за да ни напътстват, да учат или може би да съдят? Текстовете намекват за продължаващи контакти между анунаките и някои аспекти на човечеството, което поражда възможността на дискретно присъствие, оказващо влияние върху събитията зад кулисите. Въпреки това, разсъждаването върху ефективността на една напреднала цивилизация, като анунаките, която стотици хиляди години се бори да извлече злато от земята, повдига основателни въпроси. Някои учени предполагат, че анунаките може да извличат нещо отвъд физическото от човешкото страдание, потенциално източник на енергия или елемент от емоционалната им структура. Освен това, слабостта на анунаките към земните жени повдига още интригуващи въпроси. То предполага интерес към общуване или по-дълбока връзка с нашия вид. Както е изобразено в древните текстове, те са се кръстосвали с хората, което води до идеята за хибридно потомство. Това увлечение добавя още една причина към възможните мотиви за завръщане. Някои изследователи предполагат по-благосклонна гледна точка към тяхното завръщане. Възможно е те да се върнат, за да поправят това, което възприемат като несъвършенство в нашия генетичен състав. Спящи ДНК нишки, които биха могли да ускорят човешкото духовно пробуждане и еволюцията на съзнанието. В последно време се появиха интригуващи изявления от предполагаеми източници и вътрешни лица от Пентагона. Тези изявления намекват, че потенциалното завръщане на анунаките съвпада с небесни събития, включващи мистериозното небесно тяло. Може би визират Нибиру. Наследството на анунаките, чието корени се намират в древните шумерски и вавилонски митове, е оставило незаличима следа във вярванията и културите на земята. В шумерската митология анунаките са почитани както като доброжелателни, така и като злонамерени същества, отразяващи двойствеността на съществуването. Според някои тълкования, една година на Нибиру се равнява на значителен период от време – 3600 земни години. Тяхната продължителност на живот, според сведенията, 120 царс или приблизително 432 000 земни години, засенчва човешкия опит по дълголетие и познание. Вниквайки в тези разкази, възниква един важен въпрос. Защо една цивилизация, притежаваща толкова напреднали знания и възможности, е решила да се замеси в човешките дела и да създаде работна сила? Някои теории предполагат, че анунаките са променили генетичната ни структура, като умишлено са ограничили възможностите ни.
Това ограничаване може да е било с цел да се поддържа контрол и конформизъм, като ни се попречи да реализираме истинския си потенциал. Изследванията на Грег Брадън акцентират върху тази гледна точка, като подчертават, че притежаваме само част от генетичния си потенциал. Само 20 от 64-те кодона в нашата ДНК са активирани, което подсказва за умишлена манипулация от страна на анунаките. Очакването на анунаките е все по-осъзаемо и предизвиква вълнение и опасения в различните общности. Поддръжници на предстоящото завръщане често се позовават на небесни аномалии като кометите Исон и Енки, свързвайки ги с предсказаното завръщане. Макар че скептицизмът остава преобладаващ, тези наблюдения подхранват спекулациите, потихвайки ги към по-задълбочено проучване на разказите, свързани с Нибиру. Но подготвени ли сме достатъчно, за да разберем и да се взаимодействаме с същества с толкова напреднал интелект и потенциална сила? Трябва да се справим с моралните, етичните и екзистенциалните последици от възможния контакт като общество. В един все по-взаимосвързан и технологично напреднал свят, завръщането на анунаките би предизвикало шокови вълни в нашите общества. То би поставило под въпрос нашите системи от вярвания, би нарушило обществените структури и би ни принудило да се усъмним относно нашето място във Вселената. И все пак, сред тези предизвикателства, то би могло да предостави уникални възможности, нови пътища за учение и разбиране, шанс да се върнем към техните учения, да използваме техните прозрения и да се справим с предизвикателствата, пред които е изправен нашия свят. От векове хората се вглеждат в звездите, размишлявайки за нашето място в космоса. Завръщането на анунаките би дало неоспорими отговори на някои от тези въпроси и би променило разбирането ни за Вселената. То би потвърдило, че не сме сами и би внесло коренна промяна в опита ни, свързан с извънземния живот. Освен това потвърждение, то би могло да предложи прозрения за природата на тези небесни същества, тяхната биология, технология и познание за Вселената. Потенциалното завръщане на анунаките остава примамливо перспектива, предлагаща поглед към древното ни минало и оформянето на бъдещето ни. Ако това изследване ви е заинтригувало, насърчаваме ви да харесате видеото, да се абонирате за канала и да споделите това съдържание. Коментирайте под видеото с вашите мисли и теории и не забравяйте да включите известията, за да получавате всички актуализации. Благодарим ви, че се присъединихте към нас в това пътешествие за владяващите мистерии на нашето минало и неограничените възможности на нашето бъдеще.